Още малко и става топ писта. Да ни Даже мога да тръгне ти тъпчеш малко надолу. краката. Да ни тръгна. Даже малко. Най-якото спускане. О, Даже е! мога да го Виж, тъпчеш малко с Макси краката. сега е как там. ще се спуска. Айде, Макси! Малко мога да тъпчеш с краката. Лупката! Дай си помощ. Мога го тъпчеш Як сняг. Макси идва кола! Къде са Вили? Ей, това е колата. Кия, Кия, Кия! Ех, таки върват насякъде. Давай, Макси! Не, Няма, давайте си. няма. Е, там Това се казва не пързане с шини, а забиване с шини. Снимай, Валя. Макси, елай тук да се оттъпчи. Айде, Валя! Давай, не! Сега ще пусна съм дълго. Не дей, мамо. Ще се налапаш с сняг. Важно да не е жил от снега. И кафяв. Снимаш ли? Да. 3, 2, 1.